тук пред нас едно табло, което разказва за марихуаната. Какво прави марихуаната с човешкия живот? Ето това, виждате мозъците, виждате увреждането на мозъка и който смята, че марихуаната е безвредна, се лъже жестоко. Имаме случаи точно от този регион на отключване на шизофрения на 15 и на 16 годишни деца. ГЕРБ откри предизборната си кампания в Петрич с събитие под надслов «Петрич независим от наркотици». На градския площад водачът на листата за Благоевградски избирателен район Росен Желясков и кандидатите за депутати от Петрич мотивираха изборът на тази различна инициатива в навечерието на парламентарния вод. Няма как да не засегне един основен и голям проблем. Това е проблема за вече зависимите от наркотици хора между нас. Липсва качествено лечение за тях. И тук е момента, това са едни от нещата и мерките, които ще бъдат приоритет. Не само лечението, а и бъдещото социализиране на тези хора сред обществото, което е изключително важно. Защото самата употреба на наркотици тя е болест, тя не е престъпление. Истинските престъпници са наркотрафикантите и те заслужават сурови наказания съобразно законите на страната ни. Жителите на Петрич имаха възможност да попълнят анкетни карти, които според политическото ръководство на ГЕРБ в общината ще дадат макар и непредставителна извадка за ситуацията с употребата на наркотици, местата на които се разпространяват, информираността за реакция. Раздадени бяха и флаери, акцентуващи върху вредата от зависимостта, която идва с тези вещества. Младите кандидати на ГЕРБ за депутати излязоха и с конкретни предложения за превенция. Затова ние, младите представители, кандидат-депутати от листата на ГЕРБ СДС, имаме предложение за съставяне на младежки съвет на местно ниво към община Петрич, в който да се включат млади хора, ученици от 7 до 12 клас и да се борим всички заедно срещу наркотичните вещества. Наркотиците са проблем, с който заедно можем да се справим. Нека да накараме децата си да спортуват, да излизат, да се радват на живота. Наркотиците не са утеха. Наркотиците са наш враг. Ние сме тук зад каузата и мислим, че не трябва да бъдем едни тихи и отстрани гледащи наблюдатели. Трябва да действаме. Сара и Пепи Геремечиев от група Reflection се включиха като изпълнители в каузата за Петрич независим от наркотици. Каза ми го отдавна, сърцето ти ще открадна. Не повярвах тогава, а сега сърцето ми студа го схопава.